Сава е тук, Сава е в нас. С музика танц, развивай талант. Рисувай с любов, програмирай нон-стоп. Сава е тук, Сава е в нас. За Сава напред, Сава, ей! Здравейте! Вие сте с нашето пилотно телевизионно предаване Сава БГ. Тук заедно ще пеем, танцуваме, рисуваме, ще представяме интересни и любопитни факти, срещи с хора на изкуството, ще слушаме изпълнения на наши изявени талантливи съученици. Аз съм Арзу. Аз съм Емре. Да започваме! Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред, Сава, ей! А сега дойде време да чуем песента Мечтай, която е дело на нашите учители Николай Райнов, Галина Георгиева и поетесата Соня Василева. Мечтай! Изпълнена от Габриела от 7 музикален клас. Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред, Сава, ей! Красотата на света, скрита в нашите сърца. И за да я видиш ти, сърцето следвай ти. Вярвай и дързай в своя път до край. Вярвай в себе си и мечтай. Следвай нотите, следвай ритъма. Цветен е светът знак. Очакваме вашите предложения за рубриката ни на имейл адрес, който виждате на екрана. Няма значение дали сте уникален художник, добър музикант, поет, чудак със своите хоби. При нас е добре дошли всички, за които останалите говорят. Очакваме ви! Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред,
Сава! Йей! А сега да надникнем в STEAM центъра на нашето училище. Това, което виждате и на това, което си видим всъщност Калина, е една картина, нарисувана от учениците в профил за изобразително изкуство и представлява логото на училището. Всъщност нарисувано с електропроводимо мастило. Към картината сме свързали с проводници четка и тук има ето такива проводници от алуминиево фолио, които пък са свързани с платката Makey-Makey. Тази платка изпраща сигнал към компютъра и компютъра разпознава всъщност дали са натиснати отделни клавиши. Т.е. когато натиснем, да речем, една от линиите, изграждаща логото, всъщност е едно натискаме клавиша А, което е команда да се изсвири определен тон. Господин Ангелов, може ли да ни разкажете интересни случки с вашия ученик? Мога да разкажа много случки. Сега се сещам, връщайки се от едно състезание в град Монтана, трябваше да се прехвърлям на друг влак в град Мезе. Имахме някъде около 1 час и по едно време гледам, че учениците ми почнаха да шумят и гледаха таблото, на което са изписани кога идват влаковете, на кой коловоз. И като поглеждам, на единия коловоз пишеше, че пристига Ники, а пък на другия коловоз пишеше, че пристига Радо. Успяха за 15-ти минути да влязат в мрежата на БДЖ и да си напишат техните имена. Много такива случки имам с тях, но и всички са и интересни, и не толкова. Сава е тук, Сава е в нас, са Сава напред, Сава! Йей! Сега ще чуете изпълнението на Габриела от 10-ти музикален клас. Заедно с господин Станимиров, учител по гитара в нашето училище. Сава е тук, Сава е в нас, са Сава напред, Сава! Йей! Drifter, waiting for the day when I take your hand and sing your songs. Then maybe you would say, come lay with me, love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older. Fortune.
going round. I guess I always be the soldier of fortune. I guess I always be a soldier of fortune. Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред, Сава! Ей! Господин Станимиров, от кога се занимавате с музика? Занимавам се с музика, от когато разбрах, че с нищо друго не е по-добре да се занимавам. Това е от ранна детска възраст. А какво е за вас музиката? Музиката е целия ми живот. Това е свързано с релакс, с сбъдване на мечти, с професионални постижения, с начин на живот, абсолютно всичко. Защо избрахте точно гитарата за ваш инструмент? Много по-лесно я нося, отколкото контрабас, пиано или туба. Разкажете ни, кой е любимият ви момент с ваш ученик? Любимите моменти с учениците са, те са ежедневие. В момента, в който вляза в училище, до момента, в който си тръгна. Последния ще разкажа. Детенце, което е втори клас, което, виждайки прекрасната китара, която има в Саусалото Поплодни, електроакустичната, казва, че това ми е мечтата, искам и аз да имам такава китара. Колко струва една такава китара? Прогноза около 300-400 лева, и то с най-тъжния поглед каза, аз имам само 20, май няма да имам скоро. Веднага ще направим всичко възможно да има скоро. Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред, Сава! Ей! Това беше всичко от нас и както е казал Еврипид. Няма истински живот без изкуство. До нови срещи! Сава е тук, Сава е в нас, с музика танц. Развивай талант, рисувай с любов, програмирай нон-стоп. Сава е тук, Сава е в нас, за Сава напред, Сава! Ей!